for East and West like this is a game. This ain't no game. If this was chess, we'd be yelling checkmate. They'll never take me alive. I'm getting high with my 4-5. Cocked on these suckers, time to die. Even as a youngster, causing ruckus on the back of the bus. I was a fool all through high school, kicking up dust. But now I'm labeled as a troublemaker. Who can you blame? Smoking weed, help me take away the pain. So I'm hopeless, rolling down the freeway, swerving. Днес е втория ден подред, в който ще отида на бал. Този път ще съм предружител. Няма да воза момчето, което има бал, или момичето. Даже не знам момиче или момчеше. Така че този път може да си поговорим повече, докато го воза. Отивам да зареда, че не знам колко гориво имам. Гумата ми е почти на приключване, ама ще изкараме и този бал. Има в двата края. Ще видим някъде, където е възможно, може да се развъртиме малко кръгчета, за да изхъбиме от двете страни равномерно, защото тази гума вече е за бокука. Обичате ли да правите бърнаут? Сигурен съм, че обичате. Е, тук горе ще ви скочи една анкета. Катинг! Отиваме към ресторанта да вземе човекът, който има бал днес. Honda Hornet с сликове. Няма в ресторанта. Тук има ресторант отзад. Е, баси. Не знаех. Е, сега вече я знам. 6 лявата страна на гумата и можеше. Ма асфалта не беше хубав, там се получи добре. Това са снимки тук, фотоапарати и камери. Яката работа. RS6 MTM Tuning. Стабилна количка, карбонови липове, яки джанти, карбонови огледала, Quattro. Сила. Сега би трябвало да отиваме към училището. Сега ще видим тук как ще се разминаме. Обратни завои, то си майката е бал. Направо си изпотих, свалих 2 кила. Отслабнах. Парат балони, задръжки и всичко пада. Чакай да пуснем едни аварийни. Да се знае, че сме на бал. Ей, на това момиче ще направим деня, да не забравим мотори, коли, конфети, бърнаути, яката работа. От всичко по-много. Питаш какво ще правим ли, скандали, мълчи с баби и уитни и зорали. Питаш какво ще правим ли, ми какво си искам, питаш какво правим ли, натискам. Питаш какво ще правим ли, скандали, питаш как ще пием ли, кой цвари. Упена си от нашето, май пай, викаш кафе кеца, кавали. Бандата от Русе, разбрали, Капо и Зорани. Не знам към кое училище отивам, ама дано да е някъде наблизко, защото направо умрях от жега. Пати жегата. Както не мога да си сфориш визиора, направо е като Аушвиц, смърт. Вчера бех тука на бал, днеска сигурно съм е там на бал. Ебат, а тази гума задната свърши. Няма вече. Бум, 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 бум.
Tā strādāja atkūto. Emisce, emisce, eka toda brava. Iskam taja nožda mi eka tona bava. Emisce, emisce, eka toda brava. Život, zdrave i para da para. Emisce, emisce, eka toda brava. Iskam taja nožda mi eka tona bava. Emisce, emisce, eka toda brava. Život, zdrave i para da para. Ne znam za tebe, ama še se napijaš i se ružiš i se pije, se pribiram na magija. Letim pa se žive, maca mi poemam riska. Samo da sam zdrav, ništo drugo vas ne iskam. Koji se borčove? Da, ne mogu ti otvoriti Djordje, ko ću piki, umiram u džega, vrat. Napravam, ne mogu mu ti opavljati, čeri, ne skak, gledam. To ne ustana. Da? Da, e, samo mi ćeš takva. Викам за кой ли път? Пия си батко и си пея от сърце. Искам всички като нас да стигнат и айде. Svališ 2-3 kilograma. Sutrinta še vikaš, male, bjah mnogo pijana. Milano da te vodam, aj ti se obrka plana. Stavno tjema kamo hotela, razdajamo je tuk ratički. Zakačamo se s horto. Všičko je točno. Stav je pao džinskata, erdeničko. Do godine, ako iskata je pao, še vi struva skupičko. Černo-bela esovica, černo-beli baloni. Dobre, mamo! Audi, BMW i Audi. He, bati, još to na BMW, još to i Mercedes, još to na BMW. Samo u dva grupa da tukam. He, bati balona. A, daj! Merci. Иде още един фен на канала. Ето ги моите приятелите с голфа. Явно сме тука. Ето още двама колеги. Брат. Та, това е бала. Фарша от мен за днес. Стига толкова. Благодаря, че гледахте днеска канала. И чао, до нови срещи! Какво ядеме? Какво ядеме?